Ако мога да погледна членството на младата. Да, заложи. Да, това е да предупреждавам, значи ти са с 9 месеца на годината. Самия производител е позволил до декември месец да я поставяме. След декември месец вече, нали, може да я поставяме. Как така имаме вакцина с изтекло срок? Така, защото Pfizer в България са така. Къде е изтекло? Изтекло е. Изтекло ли е? Да, всичките са такива. В момента в България всички Pfizer са като единствено Moderna и Janssen с нормални срокове. Производителят е позволил до декември месец и направо да я поставяме. Добре, но това означава, че да, аз виждам, тук пише 9.21, да. Но това означава, че смисъл, отивам в магазина и си купувам хляб и той е с изтекал срок на годност 3-2 дни. Добре, в така ситуация? Първи си предпозволя си сега, че съм дължна да ги отваме хората вече и си предпочения да не, защото има ето, ако не искат, им поставим от другите бъде. Но всякъде Pfizer е такъв, няма България в момента покони, които са с нормален срок на годност. Но това е пълен абсурд, как да си гаме хората с изтекал с нещо, което не е реално с изтекал срок на годност. Производителя го позволява. Ама, това е абсурдно. Това е на всякъде за Европа, Pfizer. Просто нямам ти много спокойни произведаха, но може да заради това. Слушаме ми други варианти, Moderna и Janssen, които са с нормален срок. Той това е 23-та година право и аз на който момента правя следващия срок. Добре, Диана. Pfizer-а са така. Не си не го разбирам. Купувам си хляб. Той трябва да е в срок на годност, купувам си сирене, той трябва да е в срок на годност. Купувам си какъвто и да било продукт, той трябва да е в срок на годност. Кога го е позволила държавата това и защо го е позволила? Не, има и наредба. Съвсем скоро го позволиха. Метът, който пуснаха да изтича, тя позволила на европейско ниво е позволено. FC 8736, да. С срок на годност до 9.21. Те повече са такива, да. В България няма вече с нормален срок на годност Pfizer. Ами, за мен това е пълен абсурд. И близко. Пълен, да, вече вие подценят, няма да какво да правите.